Здравейте, уважаеми зрители и абонати на канала! Днес ще засегнем една изключително наболяла и буквално шокираща тема, която предизвиква паника сред хиляди български пенсионери. Навсякъде се говори, че пенсионери са задължени да върнат миналогодишни доплати, а някои вече са получили такива писма. Знам, че звучи страшно, но искам веднага да ви уверя, не става дума за някакъв нов закон, който общо взето задължава всички да върнат парите. Това е заблуда и спекулация, която обаче се основава на реални, макар и частни случаи. Информацията, която ще ви дам днес, е от критично значение и касае всеки един от вас, вашите родители, баби и дядовци. Моля ви, останете до края на видеото, защото то може да ви спаси от сериозни финансови проблеми и излишни притеснения. А сега, преди да продължим, призовавам ви веднага да се абонирате за канала, ако още не сте го направили, и да оставите един палец нагоре, за да може това видео да достигне до повече хора. Ядрото на проблема, как беше преди и какво се промени сега? Нека разгледаме ядрото на проблема, за да разберем точно какво се случва. През последните години, особено в периода на пандемията и последващите икономически предизвикателства, държавата предприе редица мерки за подпомагане на пенсионерите. Това включваше различни видове доплати и добавки към основните пенсии. Например, добавки за Великден, за Коледа, на ковид добавки, допълнителни суми за хора с увреждания, енергийни помощи и други социални придобивки. Тези плащания бяха предвидени да облегчат финансовото състояние на възрастните хора и хората в неравностойно положение. Те се изплащаха регулярно, често автоматично, въз основа на данни, с които разполагат Националният осигурителен институт, НОИ, или Агенцията за социално подпомагане, АСП, и така как беше преди. В повечето случаи хората получаваха тези доплати безпроблемно, без да се налага да правят нещо конкретно, освен може би да подадат еднократно заявление за някой вид социална помощ. Смятаха, че щом парите им се превеждат, значи всичко е наред и те имат право на тях. И до голяма степен това беше вярно. Помощите бяха жизнено важни за мнозина и даваха глътка въздух в трудната икономическа обстановка. Хората свикнаха с тези допълнителни суми, разчитаха на тях и планираха бюджета си спрямо тях. Нямаше масови сигнали за искания за връщане на пари, освен в редки и специфични случаи. Но какво се промени сега и защо изведнъж започнаха да пристигат тези шокиращи писма? Промяната не е в някакъв нов закон, който ретроактивно да задължава всички. Промяната е по-скоро в затягане на контрола и в процесите по ревизия и проверка на изплатените суми. Държавните институции, НОИ, АСП и други, периодично извършват ревизии и проверки на коректността на изплатените пенсии, добавки и социални помощи. В хода на тези проверки, особено сега, след като изминаха няколко години от интензивния период на помощи, се установяват различни несъответствия. Тези несъответствия могат да бъдат резултат на няколко основни причини. Първо, административни грешки. Нека си го кажем, човешката грешка не е изключена. Понякога служителите допускат грешки при изчисляването, въвеждането на данни или прилагането на разпоредбите. Такава грешка може да доведе до надплащане. Второ, промяна в обстоятелствата на получателя, която не е била декларирана или обработена своевременно. Много от добавките и помощите са обвързани с конкретни условия. Например, размер на доходите, семейно положение, здравословно състояние, степен на увреждане, съжителство с друго лице и так или ино. Ако тези обстоятелства се променят, а получателят не уведоми съответната институция или пък информацията не достигне до нея на време, може да се окаже, че пенсионерът вече не отговаря на условията за получаване на дадена помощ, но продължава да я получава. Трето, недобросъвестно подадена информация. За съжаление, има и случаи, макар и малко, когато някой умишлено е предоставил невярна или непълна информация, за да получи помощ, на която не е имал право. Когато при тези ревизии се установи, че е налице надплащане, че е изплатена сума, която не се дължи, или пък е изплатена в по-голям размер от полагащото се, тогава институцията има право, а често и задължение, да си поиска парите обратно. Именно това са случаите, които виждаме сега и които предизвикват толкова голямо напрежение. Важно е да разберете, че не става дума за отнемане на вече законно получени средства, а за възстановяване на средства, които според държавата са получени без правно основание или в по-голям размер, отколкото е следвало. Основна част 1. Подробен анализ. Какво трябва да знаете, кой трябва да се притеснява и кой не. Сега нека навлезем в дълбочина и да разгледаме по-подробно какво точно трябва да знаете. Кой реално трябва да се притеснява и кой може да е спокоен. Какво трябва да знаете?
Първото и най-важно нещо, което трябва да знаете, е, че правото на държавните институции да изискват връщане на надплатени суми е регламентирано в закона. Например, за пенсиите и осигурителните плащания това е член 114 от Кодекса за социално осигуряване, КСО, който ясно посочва, че недобросъвестно получени осигурителни плащания се събират с лихва, дори и да не е налице недобросъвестност от страна на пенсионера, а става дума за административна грешка или промяна в обстоятелствата, ако се установи, че е налице надплащане, но и има право да си ги поиска обратно. За социалните помощи, например за енергийна помощ или месечна социална помощ, правилата са подобни и са заложени в Закона за социално подпомагане и правилника за неговото прилагане. Там също е предвидена възможност за връщане на неправомерно получени суми. Второто нещо, което е ключово, е, че всяко такова искане от страна на НОИ или АСП трябва да бъде надлежно мотивирано и изпратено под формата на официално писмо или разпореждане. В това писмо трябва да е посочено точно за какъв период, за какъв вид плащане и каква сума се претендира, както и правното основание за това. Нещо повече, трябва да е дадена възможност за възражение или обжалване в определен срок. Никога не приемайте устни искания или писма без изходящ номер и без ясно посочен подател и правно основание. Кой трябва да се притеснява? Най-общо казано, трябва да се притесняват тези, при които са налице една или няколко от следните ситуации. На промяна в доходите или имущественото състояние, която не е декларирана. Много социални помощи и добавки към пенсиите са обвързани с доходен тест. Например, ако получавате добавка за социална пенсия за старост, тя е обвързана с определен доход. Ако вие или вашият съпруга започнете работа или имате друг източник на доходи, които надвишават прага, а вие не сте уведомили АСП или НОИ, може да се окаже, че не сте имали право на цялата или част от получената сума. Пример 1. Гежа Петрова на 72 години получава социална пенсия за старост от 200 лева и енергийна помощ от 100 лева месечно, тъй като нейният доход и този на съпруга и че са под определени прагове. През миналата година нейният съпруг Ген Петров на 75 години решава да започне работа на непълен работен ден като пазач с месечно възнаграждение от 500 лева. Гежа Петрова не уведомява Агенцията за социално подпомагане за промяната в доходите на семейството. Една година по-късно при рутинна проверка АСП установява, че за 12 месеца семейството е получавало енергийна помощ, на която не е имало право поради повишения доход. АСП изпраща писмо до Гежа Петрова с искане да върне 1200 лева, 12 месеца по 100 лева, плюс лихва, тъй като енергийната помощ е била обвързана с дохода на домакинството. Това е реален и много често срещан казус. ЦУ, промяна в здравословното състояние или степента на увреждане, която не е отразена своевременно. Хората с увреждания получават различни добавки и социални плащания, които са пряко свързани с определен процент трайна нетрудоспособност, установен от ТЕЛК, трудово-експертна лекарска комисия. Ако решението на ТЕЛК е било с определен срок и е изтекло, или пък при преосвидетелстване процентът на трайна нетрудоспособност е намален, а пенсионерът продължава да получава добавката за по-висок процент, това също води до надплащане. Пример 2. Ген Иванов на 68 години е пенсионер по болест и получава добавка от 150 лева месечно за 80% трайна нетрудоспособност. Решението на ТЕЛК е валидно до 31 март миналата година. Той е извикан за преосвидетелстване през януари същата година, но поради здравословни проблеми не успява да се яви веднага. Новото решение на ТЕЛК излиза през юли и установява 60% трайна нетрудоспособност, която вече не дава право на такава добавка. Междувременно НОИ продължава да му изплаща добавката от април до юли. През есента при сверяване на данните НОИ установява, че Ген Иванов е получил 4 месечни добавки по 150 лева, общо 600 лева, на които не е имал право след изтичане на старото ТЕЛК решение. НОИ изпраща искане за връщане на 600 лева. 3. Административна грешка от страна на институцията. Както казахме, грешки се случват, но и може по погрешка да е изчислил по-висока пенсия за определен период или да е продължил изплащането на добавка, която е трябвало да бъде спряна. Когато тази грешка бъде открита, институцията е длъжна да коригира и да си поиска надплатеното. Пример 3. Гежа Георгиева на 70 години получава пенсия за трудова дейност. През една от изминалите години, поради грешка в системата на НОИ, за период от 3 месеца е изплащана пенсия, увеличена с 50 лева месечно, което прави общо 150 лева надплащане.
Тази грешка е била чисто техническа и не е била по вина на Гежа Георгиева, нито тя е имала каквато и да е възможност да разбере за нея. След година и половина, при планова ревизия, НОИ установява техническата грешка. Изпращат и писмо с искане да върне 150 лева. В този случай, макар и грешката да не е нейна, принципно НОИ има право да си ги поиска, но обикновено подхождат по-гъвкаво към условията за връщане, предвид липсата на вина у пенсионера. For смърт на пенсионера и продължаване на изплащането на пенсията или добавки. За съжаление, това е болезнен, но чест казус. Понякога, поради забавяне на информацията за смъртта на пенсионер до съответните институции, пенсията или други плащания продължават да се изплащат за един или повече месеци след смъртта. В тези случаи институцията се обръща към наследниците на починалия пенсионер с искане за връщане на надплатените суми. Пример 4. Ген Димитров почива на 15 февруари. Неговите наследници уведомяват общината и съответните органи, но поради административно забавяне информацията не достига до НОИ на време. Пенсията на Ген Димитров за март и април е преведена по неговата банкова сметка. Наследниците теглят тези суми, тъй като имат достъп до сметката. По-късно НОИ установява надплащането за март и април, например 600 лева общо, и изпраща писмо до наследниците на Ген Димитров с искане да върнат тези пари. Кой не трябва да се притеснява? Може да сте спокойни, ако не сте имали никакви промени в доходите, семейното положение, здравословното състояние, които биха могли да повлият на правото ви на получаване на дадена добавка. Тоест, ако през цялото време сте отговаряли на всички условия за получаване на плащанията, няма причина НОИ или АСП да ви искат пари обратно. ЦУ, получавали сте еднократни помощи, които не са обвързани с постоянни условия. Например, ако е имало еднократни плащания, които са били одобрени въз основа на моментни критерии и не са били предмет на последващи проверки за промяна в обстоятелствата, обикновено няма проблем. 3. Вече сте декларирали всички промени, които е трябвало да декларирате и институцията е отразила тези промени своевременно. Важно е да разберете, че тези искания за връщане не са наказание, а корекция на административен пропуск или грешка, която може да е допусната и от двете страни, както от институцията, така и от получателя. Основна част 2. Изключение от правилата, клопки и неочевидни нюанси. Сега нека разгледаме някои много важни изключения от правилата, потенциални клопки и неочевидни нюанси, които могат да ви помогнат в тази ситуация. Изключения от правилата. Давностни срокове. Това е едно от най-важните изключения. И НОИ и АСП не могат да претендират за връщане на надплатени суми за неограничен период назад във времето. Обикновено за осигурителните плащания давностният срок е 5 години от датата на откриване на надплащането, а не от датата на самото плащане. Това означава, че ако грешката е открита днес, НОИ може да претендира за надплащания, извършени преди 5 години. Имайте предвид обаче, че за някои социални помощи тези срокове може да са различни, така че винаги проверявайте конкретния закон. Ако искането е за период, който е извън давностния срок, вие имате право да възразите и да не върнете сумите. ЦУ – груба административна грешка без вина на пенсионера. В определени случаи, ако надплащането е резултат на изключително груба грешка от страна на администрацията и пенсионерът обективно не е могъл да знае, че получава повече пари, отколкото му се полага, има възможност за облекчения. В някои юрисдикции, а и в нашата практика, при доказване на такива обстоятелства може да се стигне до отписване на част от сумата или до изключително щадящ погасителен план без лихви. Това обаче са изключения и обикновено изискват сериозни аргументи и доказателства. Например, ако НОИ е плащало неправомерно по-висока пенсия в продължение на години поради своя системна грешка, а пенсионерът не е бил уведомен, нито е имал основание да се съмнява в размера на пенсията си, може да се оспори връщането на цялата сума. 3. Тежко материално състояние и невъзможност за връщане. Ако сте изпаднали в тежко материално състояние и връщането на сумата би застрашило основните ви нужди, можете да поискате разсрочване или отсрочване на плащането. В изключително редки случаи, при доказана пълна невъзможност за връщане, може да се пристъпи към отписване, но това е много трудно и е необходимо да предоставите изчерпателна документация за финансовото си състояние. Клопки, в които не бива да попадате, на игнориране на официални писма. Това е най-голямата клопка. Много хора се паникьосват или се отчаиват и просто не отговарят на писмата от НОИ или АСП. Това е грешка.
Игнорирането на кореспонденция може да доведе до принудително събиране на сумите чрез съдебен изпълнител, което пък води до допълнителни такси, лихви и утежняване на ситуацията. Винаги реагирайте на всяко писмо. Приемане на първото предложение за погасителен план без преговори. Ако установите, че дължите сумата, не бързайте да приемате първото предложение за плащане. Имате право да преговаряте за по-удобен за вас погасителен план, съобразен с вашите доходи и възможности. Целта на институцията е да си върне парите, а не да ви докара до просешка тояга. 3. Липса на документация. Ако сте получавали различни добавки и помощи, винаги съхранявайте всички решения, разпореждания, писма и документи, свързани с тези плащания, както и банковите извлечения. Без тях ще ви е трудно да докажете своята позиция при евентуален спор. Неочевидни нюанси. Лихви върху надплатените суми. Според КСО, недобросъвестно получените суми се събират с лихва. Лихвата може да е значителна, особено ако става въпрос за по-големи суми и по-дълъг период. Затова е критично важно да действате бързо. Проверете дали в искането е включена лихва и от кой момент е начислена. Процес на обжалване. Имате пълното право да обжалвате всяко разпореждане или писмо от НОИ или АСП, с което се изисква връщане на суми. Това е ваше конституционно право и трябва да го използвате. Срокът за обжалване обикновено е 14 дни или 1 месец от получаване на писмото, така че не губете време. Обжалването спира изпълнението на разпореждането до произнасянето на съответния орган или съд. 3. Отговорност за деклариране на промени. Не забравяйте, че в много случаи законът изрично вменява на гражданите задължението да декларират всяка промяна в обстоятелствата, която би могла да повлияе на размера или правото за получаване на дадена помощ или пенсия. Това е един от основните аргументи, които институциите използват при исканията за връщане. Незнанието на закона не е извинение, но в някои ситуации, ако промяната е била малка и незначителна, може да се аргументира липса на недобросъвестност. 4. Компетентност на органите. Уверете се, че писмото е изпратено от компетентен орган. За пенсиите това е НОИ, а за социалните помощи – Агенцията за социално подпомагане. Различни видове общински помощи се администрират от общините, практически съвети, специфични стъпки какво да направите. Ако това видео ви е било полезно, моля, оставете един палец нагоре, за да помогнете на повече хора да видят тази важна информация. И разбира се, ако още не сте го направили, абонирайте се за канала, за да не пропускате бъдещи видеа по важни и актуални теми. Благодарим ви за вниманието и до нови срещи!